Здравейте, момичета! Надявам се, че ме виждате и ме чувате добре. Доколкото видях, всички сме вече на линия. Сега ще видя, успях да изпратя на всички линковете. Виждам тук 4 човека, значи чакаме още. Добре. Оп! Някакъв проблем с интернета. Надявам се, че всичко ще е наред. Наистина тия дни има някои проблеми. Така, вихрена също. И да отправим още една покана. Ето тук. Така, и започваме с нашата работа. Много се радвам да сме заедно. Първо да ви честитя тези прекрасни празници. Честито Рождество Христово. Края на годината, много специално време. Днес е Стефанов ден, също голям празник за нас, за българите и изобщо за християнската общност. И в чест на нашите близки, на хората, които обичаме, които са важни за нас по различни причини, дали защото сме генетично свързани или ни свързват любовта, разбирателството и сме се сближили. И всички вас ви чувствам близки като едно семейство, една система сме ние с вас. Сега ще поговорим малко за системите, какво представляват метода на семейните и системните констелации. Благодаря ви, че сме заедно. Днес ще говорим за нас и нашия успех. Точно в края на годината е най-подходящото време, в което да обърнем внимание какво е за нас успеха и какво искаме да ни се случи, какво искаме да направим, да постигнем в следващата година. Така че декември другата година да се срещнем и да се поздравим за това, че сме направили много, постигнали сме много, развили сме много в себе си, допринесли сме, дали сме на хората, които обичаме, които ценим и в работата, и в личния живот, и приятелите, и в духовен план, и на себе си сме дали това, което сме искали, сме изживели това, което сме искали. Защото нека първо да обърнем внимание на това какво е успеха за нас. Оказва се, вие сигурно сте го забелязали по себе си, по общуването със своите приятели, че много малко време отделяме, някои хора дори не отделят време, за да помислят какво е за тях успеха в крайна сметка. Как си го представят, какво искат да постигнат. Защото какво означава успех? Това е да правим нещо, проблеми с интернета, да правим нещо, което искаме и да получим резултатите, които ще ни зарадват, ще ни донесат удовлетворение, ще ни донесат ползи. Като похвала от другите, одобрение, признание, като пари, разбира се, с които можем да си купим нещата, които желаем, да се погрижим за себе си, за своите близки и да се развиваме, да ги вложим още повече пари в знания, в умения, в имоти, в каквото и да е. Това е успеха, да правиш нещо, което ти носи желаните резултати. Разбира се, най-важно е личният успех, т.е. какво ние смятаме за успех, защото това, което нашите родители смятат за успех е едно, това, което обществото смята за успех е второ, това, което нашите приятели смятат за успех е трето, това, което ние смятаме за успех е четвърто. Още повече, че в различните етапи от нашия живот, в различните възрасти, на които сме, ние си представяме успеха по различен начин. Може на 5 години за нас успех да е било да получим желания подарък за дядо Коледа и тогава сме се чувствали супер на върха на света, на върха на щастието. На 15 може успеха за нас е да ни обърне внимание момчето, което харесваме. На 25 може успех за нас да е да получим желаната диплома, да отидем на работата, която желаем или да сключим брак с конкретен човек. Така че успеха има различно съдържание за всеки от нас. И за това е ценно и е нужно да обърнем внимание какво лично за мен представлява успеха. Постижението, добрия резултат, развитието, печалбата, признанието на другите и моето собствено. Не отделяме време, за да мислим какво искаме всъщност, към какво се стремим, към какво се стремя този месец, тази седмица, днес към какво се стремя. Защото малките стъпки, те са много важни. Без тях не може. Така както и в една система, нека да обърнем внимание на това какво представляват системите по принцип.
Семейството е система. Имаме майка, баща и дете или няколко деца. Имаме по-голямото семейство. Бабите и дядовците от бащина и от майчина страна. Тук вече имаме повече хора, отново нашето семейство. Нашето семейство може да включва и Леля, която живее с нас, примерно, която е бездетна или която е останала вдовица. Може да включва братовчеди, които живеят заедно при нас, особено да кажем, учат в нашия град и живеят в нашия дом. Или така, имаме, например, аз имам, моето семейство има къща близнак в моя роден град. Тоест, нашата къща, една голяма къща, половината от нея е на нашето семейство. Другата половина е на друго семейство, които не са ни роднини, с които, разбира се, сме много близки, защото живеем заедно. Това са две отделни къщи, но те се водят къща близнак, така другата къща е под ъгъл. Нашата е тук, другата е там. Така че системата включва много членове. Система е също и работното място. Хората, с които работим в един офис. Може да работим в една стая с 3 души, може да работим с 5, може, знаете, в цеховете, така, нашия отдел сме 50 човека, да кажем, в едно голямо помещение. Това е система. Тази система включва нашия шеф на отдел или шефа на фирмата, прекия ни ръководител, или ако ние сме ръководители, включва хората, които управляваме екипа, колкото и да е голям. Това също е система. При метода на системните констелации, принципите, по които работят системите, са едни и същи. Независимо дали става въпрос за семейство, за фирма, за държавно управление, правителството, членовете на правителството, дали става въпрос за някакъв, да кажем, ходим на клуб по народни танци, там също е система, там имаме хора като нас, които просто обичат, може да са любители, може да имаме професионалисти, професионален състав, които ходят на състезания, ходят на турнета, ние сме любители, но сме в една зала, познаваме сме, сприятеляваме се, имаме си инструктор, имаме си управител на салона или на самия клуб основател, така че всичко е система. И всяка система се движи по определени правила. Семейната система, казахме, включва нас и нашите родители. И искам да поговорим какво представлява успеха спрямо метода на системните констелации, на семейните. Ние ще ги наричаме семейни, макар че днес упражнението, което ще направим, то включва няма да включва пряко член на нашето семейство, а ще включва нас и нашия успех. И отношенията между нас. Между нашия успех и самите нас. Така, констелации означава съзвездие, означава подреждане на системата, така че как ще подредим системата зависи от нас, зависи от това какво искаме да получим като резултат, с какво искаме да работим, какъв проблем или какъв въпрос искаме да разгледаме, да изследваме. Това е важно, че в семейната констелация, изобщо в констелациите, които правим, ние изследваме темата. Ние не сме последна инстанция. Хората, да кажем, констелатор, той знае нещо, той е някакъв лекар, който тук ще бутне, там ще направи операция и всичко ще стане както трябва, ще махне този орган, ще зашие раната и всичко ще се оправи. Тук ние сме всички изследователи, ние работим заедно. Констелатора води процеса до толкова, доколкото има познания как принципите, които работят. Но клиента също е много важен човек, чийто въпрос разглеждаме, чиято тема или чийто проблем разглеждаме. Ние влизаме в неговата система. Ние започваме констелацията, влизаме в неговата система. Сега тук заедно ние ще влезем в нашето общо поле. Няма да разглеждаме само един човек и само неговата система и неговото поле. Ще влезем в нашето общо, ще го създадем, което също е много ценно, защото всяка констелация се случва в конкретен момент. Тя няма да се повтори. Може да се случи след 2 дена на същата тема, с същите хора, с същия констелатор. Винаги нещата са различни. Знаете, както в нормалния живот, да кажем, среща с любим човек, всеки път е различна. Ние може да имаме представа, да се подготвяме, какво искаме да кажем, какво искаме да се случи, да си репетираме думите, да се облечем по същия начин, да изглеждаме по същия начин, да отидем на същото място и въпреки това самата среща ще потече по различен. Дори да имаме желание всичко да се повтори, нищо не се повтаря. Така е в констелацията, така че ние
тук, сега работим с настоящия момент, с това, което си носим от нашето семейство, като история, като убеждения, които благодарение на нашето възпитание носим със себе си, свързани с успеха. Ще разглеждаме точно тези въпроси. Затова е хубаво и ви насочих още в началото да обърнете внимание какво е за вас успеха сега. Дали сега успех ще бъде отново да се разбирате със своето дете, примерно, да възстановите добрата комуникация помежду си. Или успех ще бъде да решите окончателно, ще напуснете ли тази работа, ще отидете ли на друга работа. Така, в метода на семейните констелации, какво представлява успеха? Ще обърнем внимание на тази гледна точка, защото тя е много важна, много работеща точно в констелациите и констелацията, която сега ще направим. Първо, нашият успех. Нашия живот е изпълнен с успехи. И към момента, дори да не вярваме, да не си представяме как точно изглежда това, защото не е така. Какво съм постигнал? Нищо не съм постигнал. Завърших обикновена гимназия, завърших университета и така, работя си, ожених се, имам деца. Това е, нищо не съм постигнал. Какво съм направил? Нито съм спечелил много пари, нито съм написал някаква книга, нито съм станал известен, всички да ме познават и така нататък. Нищо особено. А всъщност всеки от нас живота му е низ от успехи. И първият успех през метода на семейните констелации, който всички ние имаме и сме успели, това е, че ние сме се родили. Точно ние, такива каквито сме. Нашите родители са се срещнали, са ни заченали с любов, с желание и ние 9 месеца сме живели в корема на нашата майка и сме се така в нейното поле, с нейната любов, с нейните чувства, нейните грижи и тревоги сме ги попивали и сме успели да се родим живи и здрави. Това е първият ни голям успех, нашето раждане. Как се е случило по различен начин. Може да е било цезарово сечение, може да е било внезапно, прибързано, преносени да сме били. Няма значение. Родили сме се, това е първият ни голям успех. Честито на всички ни. Вторият ни голям успех е този, че ние сме се придвижили към нашата майка. В най-добрия случай, когато сме се родили, медицинската сестра ни е сложила, акушерката ни е сложила до сърцето на майка ни, кожа в кожа и ние естествено бебето се насочва да сучи. Инстинктивно отваря устенца, намира гърдата и засуква. Това му носи, знаете, успокоение. Това е аромата на майката, с която е свикнал гласа, вкуса, ако щете, от амниотичната течност, млякото, което потича, което засища стомахчето. Първо е коластрата, знаете, разбира се, но това напълно задоволява бебето. То се успокоява, то се чувства на мястото си, спокойно, обгрижено, безопасност. Така че това е втория ни голям успех, че ние сме се свързали с нашата майка, с млякото. И ние сме засукали от нейната град. Това, между другото, е нашия трети успех, че ние сме проявили действие, не само сме се придвижили към нея, са ни сложили до нея или сме я потърсили с поглед така, ние сме усетили и ние сме засукали, т.е. били сме активна страна и млякото е потекло. Ние сме направили действие, ние сме пожелали и това е следващия ни успех, голям успех. След това, разбира се, живота ни е низ от успехи, защото ние сме се научили да комуникираме с нашата майка. Тя ни е гледала в очите, тя ни е говорила нежно, гукала ни е, учила ни е да гукаме, гушкала ни е. Всичко това е връзка с майката. Знаете, че в семейните констелации това е един от основните проблеми, които се появяват при почти всеки човек в различна степен, че в един момент настъпва отделяне от майката. Може майката да е била, трябва да се върне на работа, когато сме били, да кажем, на 6 месеца, да тръгнем на ясла, или тя е била тъжна, когато ни е родила и ние сме попивали тази тъга, нямало е толкова радост, разговор, прегръдки, целувки и така нататък. И това сме го усетили като някакво отделяне, насилствено отделяне от майката, а за бебето майката е всичко. Но въпреки това, ние сме живеели с нашата майка, ние сме говорили с нея, ние сме
карали да се усмихва или да ни се радва, да ни целува. Това е голямо така постижение за нас. Знаете, че в семейните констелации това се вижда в практиката. Много дълго време ние гледаме света през очите на нашата майка. Тоест, това, което тя смята, че е красиво, ние го възприемаме за красиво. Ние така започваме да вярваме и започваме да сме убедени, че това е красиво. Тук е образа на бащата. Ако нашата майка има добри отношения с баща ни, тя го гледа с любов, говори за него с любов и радост. И този обект, нашия баща, той също става и за нас повод за радост, и за усмивка, и за успех. Защото успехът, действително през семейните констелации, той е свързан с бащата до толкова, доколкото самолет, свързан е с нашия успех до толкова, доколкото майка ни дава чувството за безопасност, чувството за сигурност в света, желанието да изследваме този свят. А бащата е този, който тръгва с нас да изследва, който ни води навън, води ни в отделени от майката, води ни в детската градина, води ни на разходка. С него имаме друг тип общуване. Той е този, който ни кара да правим конкретни неща, за да постигнем резултати. Не като майката, която казва: браво, чудесно, че си успял да нарисуваш някаква картина или да кажеш някакво стихотворение. Бащата иска да направиш нещо конкретно. Иска да излезеш на сцената в детската градина, да си го кажеш ясно стихотворението, иска да се поклониш, иска да отидеш да играеш с другите деца на игрището, да кажеш, че тази играчка е твоя и не я даваш. Или да поискаш да поиграеш с другото дете. Бащата ни дава тази сигурност, тази увереност в себе си. Това умение и желание да излезеш в света и да заявиш себе си, което всъщност е половината от нашия успех. Независимо какво правим, независимо към какво се стремим, дали се стремим да успеем в работата, да вземем някаква позиция конкретна, да получим по-голяма заплата, да спечелим вниманието на конкретен мъж, тъй като тук всички сме жени, да спечелим вниманието на конкретен човек и да се свържем, да живеем с него и така нататък. Това желание за живот идва точно от връзката с бащата. Знаете, за съжаление, мнозина от нас имат някакви нарушения в семейната система, в отношенията с майка и баща. Може да имаме по-властна майка, може да имаме по-пасивен баща или обратно по-такъв властен, който е потискал майката, и ние това сме го виждали и ние сме решили като дете вътре в себе си несъзнателно и дори сме забравили за това. Ние сме решили да застанем на страната на нашата майка и да не харесваме баща си, да не харесваме мъжете, да смятаме, че те са опасни. И тогава всъщност ние решаваме, че и света е опасен. Или хукваме да го завладяваме, или се затваряме от него. И се затваряме от своя успех, защото какво е успеха? Успеха е да излезеш и да заявиш това, което си, това, което искаш и какво точно искаш да получиш. От кого, как и къде. И сега ще изследваме тази тема, точно така, обръщайки фокуса към нас и към нашата следващата година. Да си отделим така една минута, в която да помислим какво искаме да постигнем, какъв успех искаме да реализираме в следващите 12 месеца. Къде искаме да стигнем? Дали искам по-добра работа или нова работа? Дали искам да създам отношения с човек, който ми харесва, който ме харесва също, да имаме хармонични взаимоотношения? Дали искам да го срещна? Дали искам да развия нашите отношения или да ги хармонизирам, ако сме в брак или в съжителство? Да, за съжаление, има голяма промяна в времето от преди 30 години, сегашното поколението в началото на 20 век, поколението след Първата световна, след Втората световна, комунизма, падането на комунизма. Това също са много големи теми. Те може да излязат сега при нас. Може за някои от нас те да са актуални в живота ни и сега да се проявят.
слагаме в полето нашата фигура и фигурата на нашия успех. Аз няма да ви кажа коя първо ще сложим, така ще направим малко една скрита констелация, се нарича. И след това ще разгледаме къде в полето поставяме нашите фигури и какви са взаимоотношенията между нас и нашия успех. Може да се прояви връзка с някой от нашите родители, майка, баща, баба, брат също, или дори партньор. Всичко е възможно, всичко е нормално, всичко е естествено. Важното е така да очертаем тези рамки, да погледнем какво искаме да постигнем в следващите 12 месеца. Дали сме се замислили за това, в каква сфера искаме така да подобрим, да задържим успеха, да го увеличим, да го създадем, ако той не съществува. Говорихме за това, че успех е да постигнем желаното. Може да е свързан с нещо по-голямо, примерно да си купим дом следващата година, да изплатим ипотека или да построим дом. Може да е свързано с нещо по-малко. Например, искаме детето ни да си вземе добре матурите за 7 или 12 клас или да влезе в университета. Но тук говорим за нашия успех. Нека да се... много сме склонни всички ние, хората и жените специално, още повече, когато говорим за някакъв успех, за някакво постижение, да се обръщаме към своето семейство или към близките хора. Нали. Искам да кажем майка ми, която е възрастна, да е здрава. Искаме нашите близки да са добре. А тук говорим конкретно за нас, за това да се фокусираме малко точно върху тази тема, да обърнем внимание. И ще видим какво ще се получи. Сега ви предлагам да вземете, да си създадете едно поле, т.е. един бял лист, да сложите пред вас. Може да е просто празна маса, но добре е да е бял лист, за да имате ограниченията на полето, защото за всеки е различно усещането. Добре е да имаме яснота в работата. Да вземем един бял лист и да вземете два предмета. Може да са монети, може да са камъчета. Аз имам камъчета, които ще използвам. Ето тези двете, примерно. Също е важно... Чакайте сега. Едното е синьо, другото е бяло. Каквото ви е под ръка, каквото ви е удобно. След това ще погледнем също... как ще погледнем? Ще напишете. Тук нямаме възможност да погледнем, но може да напишете къде в полето сте поставили едната фигурка, другата фигурка. Сега няма да ви кажа коя първо. Просто ви казвам, вземете първата фигурка и я сложете на листа пред вас, където пожелаете. Може да е в средата, може да е горе, в някои от ъглите, където ви дойде, няма значение. Тук ние работим с нашето несъзнателно. Тук са важни чувствата, които ще можем да почувстваме, емоциите, които се надигнат, евентуално положителни, отрицателни, образите, които може да ни се появят. Тук ума го оставяме да си почине. Защото ума, той работи в граници. Той знае определени неща и на базата на неговите знания се опитва да си намери отговор на своите въпроси. Но не успява на всички. Разбира се, понякога стига само до още повече въпроси, защото знанието е ограничено. Докато в нашето несъзнателно е всичко, там присъства нашето минало, нашето настояще, дори нашето бъдеще. Въпросът е ние да намерим достъп до него по някакъв начин. Това е една от нещата, които се случват в констелацията. Сега ще усетите, предполагам, че всеки от вас ще усети, с някой от вас сме работили и знам, че вие можете да усетите. Който не може, нищо не е проблем, нищо, което почувствате, няма правилно и грешно, няма точно и неточно. Тук е важно да усетим себе си, къде сме ние в тази тема, която всеки от нас го вълнува, темата за успеха. Защото всеки иска да постигне нещо, което да го зарадва, което да му донесе хубави резултати, печалба, признание, любов, благодарност от страна на близките, удовлетворение вътрешно, че си успял, че си изминал този път, че си живял този миг на някаква реализация, която си пожелал. Така че вземете първата фигура и сложете където желаете на листа. На полето пред вас, това е нашето поле. След което вземете втората фигурка и я сложете където пожелаете отново. Няма правила, където решите.
Така. Аз ще водим малко записки, за да може. И сега това, което искам да направи всеки от вас, сега работим заедно, концентрирали сме се, аз съм отворила полето, в което всички сме влезли. Това сме ние, това е нашето поле. И искам всеки от вас да докосне с пръст, с показалеца на ръката, която не му е активна. Тоест, ако пишем с лявата ръка, ще използваме дясната. Ако пишем с дясната, ще използваме с лявата. Слагаме показалеца на първия предмет, този, който ви е номер 1. Слагате показалеца върху него и се опитвате да усетите, да почувствате нещо. Когато така показалеца ви е на първата фигурка, какво усещате? Дали се появява някакво такова, да кажем, затопляне или треперене, или някакво вълнение се надига, или пък някакво отблъскване има, такова едно неприятно чувство може да се прояви. Опитайте се да усетите как е за вас, как го усещате, приятно ли е, повече приятно, неутрално, тревожно, тъжно, вълнуващо. Какво усещане имате, когато държите пръста си върху първия предмет? И може да се опитате да усетите, ако има някакви чувства или някакви усещания в тялото, къде са те. Дали са, да кажем, в ляво или в дясно. Дали може, примерно, да усетите, че ви се затопля ухото, едното ухо, да кажем лявото ухо. Или може да имате усещане, че сякаш ви порастват корени и се застопорявате на стола, ставате много тежки, не можете да се движите, краката ви оттичат едва ли не. Или едното коляно започва да прещраква. Може нещо такова да се прояви. Може и да пишете също, ако имате конкретни усещания и къде са. Или може да ви стане тъжно. Това също е възможно. Просто се свързваме с енергията на нашия първи предмет. Ето, чудесно, София изпитва лекота. После ще ви кажа кой предмет, кой е. Да се запиша и аз тук, да се движа заедно с вас. Също така, опитайте се да усетите, ако има някакво чувство, дали то има някаква форма или цвят. Да кажем, ако се появи, ето тук имаме лекота. Дали тази лекота може да е като перо, ангелско перо бяло, или като пухкаво облаче, или като някакво листенце, което се носи по водата, бавно или бързо. Опитайте се да усетите дали има някаква форма това чувство, тази емоция. Да, затопляне на пръста също. Това е връзка с тази фигура, с която работим в момента. Също така искам да се опитате да усетите дали този предмет, на къде е насочено неговия поглед или неговото внимание. Дали този предмет забелязва другия, който сложихме в полето. Дали гледа към него или гледа, да кажем, съвсем различна посока. Или гледа надолу, или гледа вляво или вдясно. Опитайте се да усетите на къде е насочено вниманието на този предмет. Погледа, ако може да има поглед. И също така, дали има връзка между двата предмета. Дали този, с който работим сега в фигура 1, да, пухкава облачна небесна хармония, чудесно. Дали тази фигура 1 има желание да се приближи до фигура 2 или да отиде по-надалеч от нея. Или не я забелязва. Не иска или просто не я забелязва фигура номер 2. Опитайте се да го усетите. Разбира се, и в мен текат различни процеси, тъй като към фигура 2. Добре, ако всички сте готови, чудесно,
Пишете и другите момичета, да, защото вие в момента работите с много финната енергия, с себе си, със своето поле, своето несъзнавано. Тук метода семейни констелации, това е една от най-големите му ценности, че нещата, които се случват с вас, във вас и за вас, във вашия живот. Аз само насочвам процеса, само държа вниманието. Да, чудесно, ето Силвия пише. Добре. Нека сега да вдигнем пръста от фигура номер 1, да го разтръскаме, да си поемем дъх. Тук е важно да дишаме спокойно, да сме така отпуснати, за да може да си вниманието ни да тече в посоката, в която работим в момента, но иначе да сме отпуснати. И да сложите пръста върху фигура номер 2. Отново пръста на неактивната ръка, фигура номер 2. Добре, няма връзка. Няма връзка, искаш да кажеш на Йорданка от фигура номер 1 към фигура номер 2 или просто ти нямаш връзка с фигура номер 1. Сега се придвижваме към номер 2 и по същия начин се опитваме да усетим тук дали има някакви така емоции, някакви преживявания, може и мисъл да мине, при някои хора минава оттам информацията през мисъл, през емоция, през усещане в тялото, примерно врата се схваща или устните могат да започнат да се схващат или да трептят. Или пък така, без да искаме забавяме дишането, дори го спираме, сякаш нещо ни спира. Тук може да се появи също усещане в гърлото. Различни емоции няма да ви насочвам, просто се опитайте да усетите към фигура номер 2, дали имате някаква... Какво тече от нея към вас? Дали тече някаква емоция, някакво усещане в някоя част от тялото? Какво е така? Какво е преживяването? Дали е приятно или не особено приятно? Ето тук при София много се... На къде е насочен този енергиен поток? Дали е към фигура номер 1? Дали просто тече през номер 2 или в някаква друга посока? Отива енергията в ляво, в дясно. Тук също опитайте се да усетите този предмет номер 2, дали гледа към номер 1 или гледа в друга посока. Дали има желание той да се приближи към номер 1 или да отиде съвсем в противоположната посока, да се отдалечи. Или има желание да си остане там, където е. Помислете и след малко ще дигнем вуала, ще кажем кой е фигура номер 1 и кой е фигура номер 2 и ще направим едно изследване между тях. Да, чудесно, значи при София има връзка между 1 и 2 и те гледат една към друга. Двете фигури. Някакви усещания също можете да имате така в... пример за присъствие, за някакво присъствие, което го има около фигурата. Може да ви изникне образа на някой от вашите близки също. Няма връзка при Йорданка, добре. Нямаш връзка с предмета или не се появява никакво усещане, никаква емоция, никакъв контакт, например. Може би това имаш предвид. Останете така малко в това усещане също. А сега аз ще ви ще ви кажа сега предмет номер 1. Може да вдигнете пръста от номер 2 да освободите енергията там за малко. Предмет номер 1, това е нашият успех. Това е вашият успех. Как изглежда той, как го усещате, дали го усещате като някаква форма дали има тежест, дали има цвят. Това е вашият успех. А фигура номер 2, това сте вие. Аз, всеки от вас. Това си ти. Ти и твоят успех.
Към рамото, кое рамо имаш предвид? Ляво, дясно, стягане на гърлото. Ето тук има по-силни усещания. Фигура номер 2, това си ти, това е твоето състояние. Фигура номер 1 е състоянието на нашия успех. Доколко са свързани те? Доколко всъщност ние сме свързани с нашия успех? Дали го виждаме? Дали имаме някакво привличане към него, желание да отидем към него? А понякога може да имаме желание да избягаме от него. Защото, знаете, различни усещания имат хората. Понякога желанието при много силно е желанието да се скриеш изобщо от света. Не искаш да бъдеш видян, не искаш да бъдеш обсъждан, не искаш да бъдеш анализиран от другите. Не искаш да бъдеш оценяван от другите. Така че сега в случая, след като вече знаете, че фигура номер 1 това е вашият успех, а фигура номер 2 това сте вие. Искам отново да сложите пръста на неактивната ръка, показалеца, да го сложите върху вас самите, фигура номер 2, върху вас, и да видите, да погледнете все едно, че сте с отворени очи, лявото рамо, добре, да погледнете към своя успех и как се чувствате от това. Дали имате желание да се приближите до него, дали имате, примерно, някакво желание да се усмихнете, да отидете към него, или се появява малко тревога или страх, или дори може да е желание да избягате, или да минете някъде от другата му страна по някакъв начин, да го разгледате. Какво е така? Какво се променя във вас, в фигура номер 2? Сложете там пръста, когато гледате към вашия успех. Как ви се струва, далеч ли от вас? Прекалено далеч ли е? Прекалено близо ли е? Да, изстудяване. Може да не сме готови към момента за това, което искаме, което символизира нашият успех. Ето, при София има желание да се прегърнем. Това е чудесно. Гледайки към вашия успех, ми се иска така да го гледайки тази фигура, която представлява вашия успех, имате ли чувството, ако така гледате в нечи очи, кои са тези очи, в които гледате? Очите на вашия успех напомнят ли ви на нечи други очи? На ваш близък човек, когато обичате, или някой непознат? Как се чувствате, когато гледате в тези очи, очите на вашия успех? Дали се променя чувството, дали има повече лекота или повече близост, или напротив, отива се в другата посока? Защото в семейните констелации успехът има очите на нашата майка. Това е един от принципите в семейните констелации. Той е факт, той е показан така. Всичко, в което говорим за констелации и за принципи, е базирано на реални преживявания, извлечено от опита. То не е измислено и после доказано, хипотеза доказана в практиката. Тук имаме наблюдение на практиката и извличане на закономерности. Може да няма, гледайки към вашия успех, може да не виждате в неговите очи някой близък. Може да видите очите на майка си или на баща си, може да видите своите очи, все едно, че гледате в себе си. Да, ето при Силвия има усещането за свекървата. Тук можем да изследваме. Да, ето тук връзва като динамо. Чудесно. Това е хубавите преживявания, вълнението, радостта, желанието за близост, те са като наши ресурси. Това е енергия, която можем да използваме, за да реализираме желаното, за да действаме, за да постигнем успех, да постигнем резултати и нашия успех, разбира се. Казахме добрите резултати, желаните резултати, това е нашия успех.
А може да има и не особено приятни чувства, което означава, че имаме с какво да поработим, за да освободим потенциала, който имаме, за да постигнем своя успех, да постигнем желаното. Ето както при Силвия имаме какви са отношенията с твоята свекърва, тук можеш да се замислиш. Дали те са предимно така приятелски, добри, зареждащи или са малко напрягащи, какви са вашите отношения. Това има пряка връзка с начина, по който ти вървиш към своята реализация на желаното от теб. Можеш да помислиш, да обърнеш внимание, защото ние в ежедневието често не обръщаме внимание на това, което се случва. Може да го регистрираме като факт и да го забравим, може изобщо да не се, така да го оставим да мине покрай нас като сянка. А тук имаме тази възможност да обърнем внимание, защо този човек, какви са всъщност нашите отношения, дали той ме учи на нещо, дали е ценен по някакъв начин. Ето по-близко от майка ми, да, значи тя също е като твой ресурс, тя също ти носи, ти дава възможност да се движиш напред, да се развиваш, да се проявяваме. Успеха всъщност е движението, приближаването към това, което искаме, получаването, вземането, защото знаете, понякога ни се дава възможност да вземем тази работа, този човек, тази възможност, но ние се отказваме или ние започваме да се страхуваме или да се чудим дали си струва, дали сега, дали по този начин, дали да не го отложим за после. Всичко това е знак, че нещо ни спира да получаваме по принципи и да получим конкретното. Тогава трябва да работим, да опознаем тази спирачка, да разберем защо ни спира, от какво ни предпазва, може би. Ето тук в случая имаме какво ни помага да постигнем, да се приближим. И нека сега вдигнете пръст от фигурата, която сте вие, разтръскайте, поемете дъх и нека да сложим пръст на фигурата, която е нашия успех. Дали там има промяна сега вече при тези обстоятелства? Дали има промяна в него, в усещането, когато докосваме нашия успех? Дали се чувстваме по-близо до него? Да. Сърдита ти е твоята майка или твоята свекърва? Тук отново много теми се повдигат, които са интересни, с които може да се работи. За съжаление, ние не можем в обща констелация да разгледаме в дълбочина, но можете да получите насоки, инсайти, осъзнавания, какво е това, защо го има в живота ми по този начин. Така че това също е ценно. Ние имаме пълна свобода в полето, в което сме, в констелацията. Ние можем да движим фигурите в желаното от нас направление. Така че сега с пръст върху фигурата, която е вашия успех, имате ли желание да придвижите вашия успех към вас? Чудесно, при София много положителни, много си готова за този успех, към който така се стремиш, който имаш или който искаш да имаш и който ще имаш през другата година, защото ние сега освобождаваме този пътя между нас и нашия успех, го изчистваме, за да може следващите 12 месеца да го реализираме, да го материализираме, да го изживеем на практика в реалността. Да, ако има желание да се приближи, нека да направим следното движение. Да сложим успеха срещу нас. На една линия, една срещу друга, двете фигури. Ние и нашия успех. Ние се гледаме. Сложете го толкова близо, колкото ви е удобно, колкото го чувствате удобно. Може да е съвсем близо до вас, може да е по-далеч, още по-далеч, но нека да е срещу вас, там където ви е удобно. Да, лявата страна, може би знаете, е свързана с майката, с рода на нашата майка, с жените, женската енергия. Студенината там показва, че има с какво да се работи в тази
в тази област с женското, с майчинското, с приемането. Тъй като майка ни, нашите отношения с нея, това е степента на приемане, която имаме. Приемане на себе си, приемане на своята женска страна, приемане на живота като цяло. Защото живота идва при нас чрез нашата майка. Колкото по-естествени, хармонични са отношенията ни с нашата майка, толкова повече чувство за удовлетворение от живота имаме, от всичко, което ни се случва. Защото го приемаме, не се борим, нямаме изисквания, нямаме претенции. Всички претенции, които можем да имаме към това как се случват нещата и защо по този начин, всъщност те са адресирани реално към нашата майка, не толкова към обстоятелствата. А нашата дясна половина е връзката ни с нашия баща, с бащиния род и с мъжете в рода. Това е нашата увереност, нашата смелост, нашата категоричност, умението да вземаме решение. Разбира се, на първо място желанието да излезем в света и да покажем и да наложим себе си, да вземем. Майката е приемането. Бащата е също. Майката е даването, бащата е приемането отвън, а майката е даването отвътре. Съгласието. Приемането на нещата такива каквито са. С любов, с спокойствие. Да, точно така, Силвия. Това е много важна връзка, която е добре също да се изследва и да се използва като това, което е като твой ресурс. Срещата с тази жена, че тя е станала твоя свекърва, че ти имаш нейната подкрепа, нейното присъствие в живота си на първо място, там подкрепа, разбиране и всъщност така заряд, за да вървиш напред. Защото ние можем да продължим напред само когато се чувстваме в съгласие там, където сме. Когато сме в съгласие с това какво се е случвало в нашето детство или в отношенията ни с нашите родители, тогава сме свободни да вървим напред и да си постигаме нашите цели. Иначе оставаме завързани към нашите родители, към това, което смятаме, че те не са ни додали или са ни го дали по неправилен начин. Може да сме свързани с някой още по-назад в рода. Тогава често имаме усещането, че не живеем своя живот, изпитваме чувства, за които нямаме реална причина, примерно тъга или страх или самота и не знаем защо така се получава, но усещаме, че това е нещо, което ни спира. Ние не можем да вървим по своя път, да правим това, което желаем. Ние дори не знаем какво точно желаем. Тук са вече преплитанията, за които сега няма да обръщаме внимание. Нека сега да върнем фокуса върху нашите отношенията между нас и нашият успех. Един срещу друг сме. Как се чувствате от тази близост? Имате ли желание да направите крачка към успеха? Да се свържете с него? Как ви кара да се чувствате неговото присъствие, неговата близост? Дали ви дава радост, дали допълва вашето усещане за лекота, което примерно при София го има, а при Силвия има малко студенина и напрежение. Дали успехът ти носи повече спокойствие, желание да го опознаеш, да пристъпиш към него, или предпочиташ да останеш там, където си? Да, чудесно. Чудесно. Това са много хубава енергия, позитивна. Това е енергията на движението. Движението, което не среща пречки по пътя. Красив е, чудесно, значи има привличане към твой успех. Можеш свободни, всяка от вас е свободна да направи крачка към успеха, да се приближи към него. Това приближаване, тази крачка може да увеличи чувствата, които изпитвате. Усещанията могат да се променят, да се обогатят, да станат още по-приятни, още по-позитивни, или може да се появят нови, допълнителни. Може би повече вяра, или може някакви идеи да възникнат как да стигнете още по-близо до успеха.
Да, чудесно, добре ни, чудесно. Как се чувствате, когато двете фигури са една до друга? Добре ли сте? Спокойни, уверени? Има ли желание за изживяване на успеха? За конкретни действия, за да го видим на практика, за да го да го изживявате на практика? Неговата пълнота, неговото богатство, защото успеха не е просто един миг, който приключва. Знаем, че успеха се развива. Ние искаме дадена работа, получаваме, но тук ни става интересно. Искаме да научим още на това работно място. Харесват ни колегите. Ръцете са студени. Добре, опитай се да усетиш защо са студени. С какво е свързано това усещане за студ? С някакво чувство или емоция някаква? Липса на нещо? Липса на увереност или на дистанция? Уверена и спокойна, чудесно приорданка нещата. Това е усещането, това е преживяването на успеха, когато сме уверени, когато сме спокойни, когато сме доволни, когато се наслаждаваме на това, което е, на присъствието му в живота ни, на резултатите, които получаваме, правейки това или бидейки с тези хора, общувайки с тях, или правейки това, което правим, или гледайки резултата, който сме постигнали, ако това е нещо по-материално, да кажем да си купим нещо, или да видим дипломата, която сме получили, или да видим детето, което сме създали. Това са нашите успехи. Така. Вдишайте тези чувства. Пуснете ги в цялото си тяло да достигнат до всяка клетка, от върха на главата до пръстите на краката, всяка клетка да почувства вашата увереност, вашето спокойствие, вашето блаженство. Да го запамети всяка клетка, защото това сте вие. Това сте вие сега, това сте вие, когато постигате успеха, когато го развивате, когато го преживявате, когато го увеличавате, обогатявате. И когато имате нужда да се върнете към това усещане, дадена по-трудна ситуация или момент, можете да се върнете към това чувство, да го събудите в себе си отново. Той е на ваше разположение винаги. Това е вашият успех. Това е вашия живот. Това са вашите резултати. Дишайте го, изпълнете се с тези усещания. Аз също ги усещам заедно с вас и това е прекрасно, много така засищащо, много обогатяващо, много зареждащо за действие. Как се чувства Силвия, как са ръцете, дали има затопляне, дали има някакво разбиране, защо е тази студенина. Ние сме абсолютно свързани, нашето тяло, с нашите емоции и с нашия ум. И всъщност да опознаваме тези три нива от себе си и да се свързваме винаги с трите едновременно, да ги балансираме в себе си, това е всъщност най-големия ни ресурс, с който разполагаме. Затоплили са се чудесно. Това е енергията на живота, това е енергията на успеха, защото нашия живот е нашия успех. По метода семейни констелации, по принципите, които действат в семейната система, обръщах внимание на това и винаги ще обръщам, че най-голямата ценност за рода, за семейната система, това е животът, продължаването на живота. Да се роди дете, което да носи нашите гени, да носи историята на рода. Всичко, което е преживяно в този род като успехи, като трудности, като останали неизживени чувства или отношения, които отново седат в системата и чакат в кого да се влеят. И разбира се, те се вливат в
най-малкия, в най-отворения за тези влияния, това е детето. Неговата енергийна система. Той е готово да приеме. То няма тези граници, които имаме ние възрастните. И то започва да преживява тези чувства. Но това вече е големия успех за родовата система. Животът е продължен. Няма значение на каква цена. Няма значение, че се е наложило майката да остане с бащата, макар че вече не го е обичала. Тя го е направила заради продължаването на рода. Така е решила, това е нейното решение. Да, детето може да го приеме като отговорност, която трябва да носи. Но то може да работи след това с тази отговорност, може да я върне и то ще я върне в един момент на майка си, когато осъзнае, че това е нейно. Но най-важното, животът е продължен. Успехът е постигнат за семейството, за рода. Оттам нататък вече идва пускането на потока през нас. До каква степен ще пуснем потока на живота и потока на успеха през нас? Колкото повече благодарност и любов изпитваме към нашето семейство, към нашите близки, починали, живи, към нашите родители, толкова повече и ние сме една отворена врата, през която живота тече и се излива към нашите деца. Появяват се нашите деца, появява се човека, с когото да изпитваме любов и привличане, с когото да се слеем, за да се продължи рода, да се продължи системата, семейната система. Тогава имаме всички ресурси на разположение. Имаме здраве, имаме ум, имаме развитие, имаме израстване, имаме възможност да променим нещата или да ги надградим, ако те са хубави. Да получим още по-добро образование, да създадем хубаво семейство, да създадем работата, която искаме, успеха, който искаме. Това вече е наша задача. Не на рода, но колкото повече любов и благодарност изпитваме към тези, които са вървяли преди нас и които са направили възможно ние да се родим и да ни имаме тук и сега, толкова повече ни разполагаме с тази енергия на живота, с тази любов, с тази благодарност да я предаваме. И живота ни отвръща с благодарност, защото ние предаваме на него, а той връща към нас под формата на отношения с близките хора, с любими, срещи с хора, които стават наши приятели, наши колеги, наши съмишленици, които ни подкрепят и които ние подкрепяме. Тоест става тази споделеност, това течение, което е нашият успех. Защото нещата ни се получават, знаете, има хора, които сякаш така гледаш ги и всичко им върви. И в семейството са добре, и с парите, и работата. Има хора, на които много трудно им се получават нещата и те не разбират защо и търсят отговори. И намират отговори, защото който търси, намира. И ето ни нас сега. Да, така е. Голямата дъщеря, децата много често имат претенции към своите родители и това е естествено. Това е процеса на растеж, на развитие. Когато тя стане така голяма, когато тя има деца или когато има внуци, тогава ще има възможност и живота ще й дава такива ситуации, в които да осъзнае какво прави майката за своето дете. Какво прави съпругата, колко много дава от себе си. И тогава ще може да оцени колко много е давала нейната майка. Разбира се, ако пожелае, тук въпросът е винаги в личната воля. Ние имаме тази свобода, всеки от нас има свободата да избере как да гледа назад към своето детство, към своето минало, към своя род. И виждате резултатите, колкото повече благодарност изпитваме. Защото знаете, че всеки от нашия род е изминал много дълъг и много труден път, за да ни има нас. Имаме предци, които са живели по време на войните, на първата война, втората. Имаме загинали хора от нашето семейство или усъкатени от войните, раздели между жените и мъжете. Мъжете са били с години на война или в плен са оставали. Имаме изселване, имаме напускане на близки хора, загуба на дете по пътя или чрез смърт или чрез изоставяне.
толкова тежки истории са преживели нашите предци, за да ни има нас, за да запазят своите деца и чрез тях техните деца. Това е така нещо, което заслужава нашето уважение, което заслужава нашата благодарност. Приемането. Това е бил техния път и те са го извървели. Сега ние имаме да извървяваме нашия път. И колкото повече така се чувстваме неправдани, обидени, лишени, толкова по-трудно ни е. Ние нямаме ресурса, не можем да го получим от нашите близки, защото го отблъскваме. Но винаги имаме възможността да изберем другото, да изберем приемането, разбирането, да осъзнаем колко трудно е било, да осъзнаем, че ние минаваме през трудности, но ето с близки хора, с подкрепата на нашите родители, на нашите и братя и сестри, на нашите партньори, ние се справяме и преодоляваме и постигаме прекрасни неща за себе си, за нашето семейство, за нашия род, за нашите деца, за живота като цяло. Всички ние сме служители на живота. Така че искам да ви благодаря, че бяхме заедно. Искам отново да погледнете на фигурите на себе си и на своя успех. И да усетите какво изпитвате, наблюдавайки ги. Да видите тази хармония, която съществува между тях, тази връзка, тази приемственост, как тече от успеха към нас и от нас към успеха, как споделяме тази енергия на живота с нашия успех. Да усетите този заряд, това желание да продължите заедно. Дори може да си представите как се сливат двете фигури. Вие и вашия успех се сливате в едно, ставате едно. Как се чувствате сега, когато сте заедно? Когато сте едно цяло? Има ли го това усещане за още повече пълнота, още повече богатство на възможности, на желание за действие, за реализация, за нови идеи, нови начини да постигнем този успех, към който се стремим, или да го увеличим, ако вече сме така започнали да правим конкретни стъпки към нашия успех. Как се чувствате? Има ли го това допълване, това вливане на енергия, обединение, което създава още повече сила ви дава? Да, точно така, те се сливат. Ние сме едно цяло. Ние, нашия успех, сме едно цяло. И колкото повече го желаем и го ценим, и в малките детайли, в които го имаме, стъпките, които го имаме, толкова повече ние вървим към него и ние получаваме ресурс още и още да правим от това, което правим. Ако това е нашата работа, която желаем през другата година да увеличим доходите, да увеличим удоволствието от работата, да направим реорганизация в работата, примерно, да създадем продукти, да имаме повече свободно време, което да споделим с близките хора, или да се свържим с още повече хора, на които да предадем нашите знания, нашите продукти, които изработваме. Да получим тяхната благодарност, тяхното удовлетворение от тези хубави продукти, които им предлагаме. Това е успехът. Ние вече сме на този път, ние вече вървим по него. И ни очаква една прекрасна година, едни прекрасни 12 месеца, в които ще срещаме подкрепа, ще срещаме разширение, увеличение и придобивки навсякъде. Едно до друго, да, може едно до друго, като приятели, като съмишленици или като едно цяло, както вие, както го усещате. Това е вашето, това е вашия път, това е вашия избор, вашия живот. Да, и аз благодаря, че бяхме заедно. Не искам да отделям така прекалено много време от вашето да вземам, но
Запазете това усещане, което имате за пълнота и тази увереност, че всичко ще се случи така, както го искате. Във времето, което си определяме, 12 месеца не са много и не са малко. Това е нашето време, което избираме, за да живеем с нашия успех, за да се опознаем, за да се свържем, да се слеем в едно и да се увеличим, да се разширим, да реализираме своя потенциал. Това е едно от най-хубавите усещания. И когато ние се радваме, когато ние успяваме, нашите близки, нашите починали близки, много поколения назад, да тръгнем дори от родоначалника на нашия род, всички ни се радват, всички ни виждат и ни следват и ни подкрепят. Бъдете сигурни в това. Има много доказателства, много от вас може би също ги имат. Например, когато, да кажем, в рожден ден на любима баба или леля, винаги ни се случва нещо хубаво на този ден, на тази дата. Това е знак, съвсем конкретен, ясен знак, че тя ни помага, че тя също съдейства и организира в живота така обстоятелствата, че да срещнем подходящите хора, да бъдем на подходящото място, да направим точно това, което е нужно, за да реализираме своето желание. Така нашите починали близки непрекъснато са свързани с нас и ни благославят, и се грижат, и ни закрилят. Усещането за цялата тази любов, която строи, това са 126 човека от нашия род, поколения, 7 поколения назад, които винаги бдят над нас и винаги ни изпращат своята любов. Колко сме обичани, колко сме закрилени, колко сме видяни, приети, колко сме свързани. Това също е наш ресурс, винаги на наше разположение. Можете да разчитате на него, можете да се обръщате за подкрепа към тях. Винаги я имаме и можем да изграждаме връзки помежду си. И тук заедно в нашата група също ние заедно сега образуваме една система, която работи, която има свое поле, която има своята енергия и се направляваме тази енергия всички заедно за наши така да запълни, да изпълни с живот нашите цели, за да ги реализираме, за да можем да се срещнем отново след година и да споделим своите успехи, своите постижения, своята радост с бъднатото. Това ни пожелавам на всички и благодаря, че бяхме заедно. Ще се срещаме отново, ще правим такива групови констелации, упражнения, ще изследваме различни теми, дори може да пишете, може да изследваме така отношенията с нашите близки или такива по-общи на пръв поглед теми, като аз и моя успех, аз и моето бъдеще също, аз и моя бъдещ аз и моето вътрешно дете, какви са отношенията там, какво можем да направим, как можем да съдействаме, да изчистим, да скрепим отношенията. Но сега нека да се наслаждаваме на връзката с нашия успех, на този път, който поемаме заедно с него. Благодаря ви, че бяхме заедно и ще продължаваме да се срещаме, да работим и да градим. Пожелавам ви хубави празнични дни и до скоро! Как може да направим индивидуално? Можете да ми пишете на месенджер на Кирил Капачева, защото няма тук лично съобщение към страницата, няма тази опция. Но пишете ми и ще направим заедно. Да, ще направим заедно констелация по темата, която ви вълнува. Ще направим с предмети, ще направим и запис, за да го имате, макар че не е задължително да имате запис, тъй като казахме, всяка констелация е индивидуална за конкретното време, конкретната енергия. Но ще я направим с фигури, тъй като още нямаме сформирана група, но може заедно да се съберем също в група. Там вече ще трябва да се използва стая в Facebook или в Zoom. Добре, пише Силвия, ще се радвам да помогна. Много е. Надявам се всички усещате в полето колко много любов има, колко много спокойствие има. Това зарежда и мен като констелатор, и вас като участващи, и това е така едно поле, което расте заедно с нас, което се увеличава тази любов. Това ви пожелавам да го усещате винаги. Любов и спокойствие. Вашата любов, вашето спокойствие, вашия живот, вашия успех.
Хубава вечер и до скоро!